Здравейте! Днес ще играем Clash Royale. Апси. Ако не знаете, май вече съм качил клип, не съм качил клип. Хора, станах 8 левел. Не знам колко турнамента често ви отворих, но ето това ми беше фри, но искаше време. И това ми беше фри. Нямам слоджи има тук. Слоги, моги. Да реквестваме. Батал. Използвам го и тук имаме малко често за отваряне. Да. О, да. Тъпо. Добре, много тъпо. За сега много тъпо. Така, още по-тъпо. Се занимавам. Сякаш много ги използвам. Чистите зло. По-скапано нещо. Седнем за това горе-долу найс. Една минутата е. Не е много, ама пък е нещо. Яу. Мисля да играе за парички. Класик Чарли. Не, ето това ще играя. Не, но съм след. Той зададох 4 джема за едно нещо, бе. Защо, бе? Ох, сега кой трябва да чакам, бе. Не е можело. Бат благо и тайна кара дойде. О, в това да бъдем. О, електрик, браво. Електрик, защото на електрик. Не се веднага една пута. Това беше ли 5 или гадно? Защото не бутна едно такова. Много яко. Вау, това не това. Тук трябва да не съм тази това. Значи ли, а? Значи ли? Какво стилите с нас? Не... Само се посмява да се изпри. Бати, скапан. Много скапан. Защо ли много? Само честно съм да къде в джемовете. Не, това да писам с това къде. В джема. Не, зако писам с късната. Джемовете. Тук не трябва да дава никога вече джемовете. Чакам да кажа да си пазя джемовете. Защото вижте сега. Имам вече 24 джема. Трябва да си ги пазя джеми за такова, за ако има някаква как да спечеля. Кът направим. Ох, така нещо си позволям. Бандит! Симон бандит! Гледай си какво бандит! Откъде ме къде? Откъде бандит, а? Откъде? Този бандит? Сега ще пусна един бърз въпрос. Един така да го учим изпълнител. Дай! Не, давай. Аз съм... Давай, локът, за колко са сам? Сега да не убия кулата. Може ли е? Дори да не написам кулата. Кой наказва само? Един уин направих. Искам това. Това искам. Ама е 100% невъзможно. Това ли хора са го правили? На тези, които са 11-та арена. О, бан! Не знам, защо всички имат бани. Повечето имат по-стели.
Скапания губя. И всичките горе имат и бомба. Давай. Ръж. Тотален ръж. Тотален ръж. Тотален ръж. Теперь ты не видишь. Не видишь. Давай так. Пак ли му се пълна с той ще ми пуска бандит наша. Ще ми пуска бандит. Го гледай, виж. Откъде ще влезе? Скапане електрижек. Веднага пак бихме. Дори не са ни пипнали кулата. Ние сме добре. Да. Много добри карти имаш. Ай. Този съм. Не, скъпанят. Не ги сме в тази ситуация. Не ги отеги. Трябва да се бъде така за доста голяма атака. Разбира се. Скапанят голем барел. Имам план. Не, скапанят най-нага много голяма заплаха. Принц трябва да е такова много ясно. Би трябва да е много силен принц в тази ситуация. Принц е много силен. Тук е. Не! Скелетна! Не! Беше толкова малко да го бием, вижте колко малко да го спута. Трябва да спасуваме. Клас ще го гледа. Не бе, къде го писах миче, без да изпълга. Не, какво снимам? Той е твърде бавно. Обичала съм така чистата. Какво ще вял да е? И аз пък слушам. Да. Не бе, трябва да бързо. Не виждате. Те имат конспел. Ти просто имат конспел, тук не знам защо не е конспел, не знам защо. Но не се заминавам, нямам повече опции, но само си. Само една победа и сме при джеймовете. Още джеймчета. Трябва да победим тук 100%. 100% трябва да се върнем това, трябва да се върнем джеймовете. Трябва да бием тук. Ние сме най-силните. Давай! Ние сме най-силните. Няма по-силни от нас. Давай. Знам си бог. Успел! Ботовете! Откъде ги става? Да, бе, стига. Един локът си, бай-бай. Ти пази там, пази. Аз ще бъдем за локът. Брат, пази. Бъга. Умри. Върнах се джеймовете. Добре, върнахме се джеймовете. Успехме. Върнахме се джеймовете. Давай. Искам се джеймчетата. Найс. Върнах си. Още два пъти печелим. Две пикачи. Не, това се случи. Губа толкова път, бе. Това път ще се мога така. Лавата! Откъде на лавата? Откъде го измъкна, бе? И бойля, бе! Ти мъкнам да си го много всяка сцената. Давай си се джейм, това ще посмява. Той се бъде за него. Ландърка! Браво! Добре си го добре.
Какво ще правим? Упси! Не искам да го пусна! Не, тук всъщност ще не бъде място, наистина. Само лично да го поемат. Всъщност ще не бъде място. Не, защо има толкова легендарите? Някакви са се вижте. Не знам. Аз като малки снимам. Да, не защо ден. Заради ската ми се... Хубаво, че ще върнахме джемовете. И имаме чест. Не го очаквахте. Защото винаги, дори да изгубите първите 3 пъти, дори да сте правили нито една победа, пак печелите чест май. Или поне една победа трябва да правите. Не знам, не съм пробвала. Но на мен винаги ми се пада чест. Да го отворим. Пригответе се на 3. 1, 2, 3, бум! Още малко 4000, yes. Давай, с някакъв да го пробвам. Цялата ми ръка. Няма да е легендари, защото би трябвало да тук да си имате такъв легендари. Какво направих и аз? Не, сега ще спусна картата, бе. Сега ще спусна картата. Ще изпусна скапаната. Ето! Изпуснал съм скапаната карта. Сега би трябвало да ми е спечелена, ама ако е някоя нова, няма да ме покаже, ето нямам чест. Коя ли е тя? Дали имам нова? Не, нямам нова. Със сигурно била някакъв апгрейд. На лайтинг, преди го нямах този апгрейд. Да, 100% сигурно е била на лайтинг. Може да не е на лайтинг. На какво ще... Не е на помпа, на Giant може да е. Едва ли е на това. Не знам. Това беше всичко от мен. Какво да го направим? Нищо. Мяу. Да. Какво да ви покажа още? Не, какво да ви покажа още? Че съм 6-та арена. Вие го знаете някой. Мога си го победи. Не знам си го. Не, аз съм тъпчо. Шегам се. Ей. Чакай, търся един човек. Защо го няма? Защо е лепнал? Не, имах един, така да се каже, приятел. Лепнал е. Ще го намеря в кой не отишъл. Се върнем след паузата.